Да. Денем външните минат. Това са майка с дете, както казват. От нас ми. Тук са прави. Ама, так, готовност. Трябва да си непрекъснато готов. Ето го. Ето го. Ето, че са две. Ето го. Само пак. Времето, да, слънцето ги появи. Ето го. Ето го. Какъв е хубав. То не се излишно апарат. Ще трябва. То се също. Гледай да не паднеш сега. Абе, държи ме. Ти ще ни бутнеш, така ми се вижда. Като те знам как се шмуркаш. Тия видели ли? Какви огромни? Ето тук пуска вода, това е, да. Напред. Напред. Ето го тук. Тук отдолу. Ти ще ме бутнеш, аз ти казвам, че ти ще ми направиш белята. Кой те кара? Ще ме бутнеш и... То от емоция. Тия какви огромни гърбове. Да. Ето го тук. Да. Каквито се събраха. Абе, ако вземем рибка, сигурно ще дадат повече. Ето го. Ето го. Майката си сина. Ето го. Наистина е огромен. Под нас е сега. Сега ще ни бутне. Ето го тук отдолу. Ето го. Ето го. Ето го. Ето го. Ето виж отдолу, да. Сега минава отдолу. Под нас ще мине. Вижда се, да. Ето го тук. Майка. Мама. Това е малкото, той не знае какво да прави. Седи точно под лодката. Аз го гледах.